Добър вечер, гледате новините на канал 3 в сряда, 4 ноември. Аз съм Яна Мойсеева. Ето акцентите днес. Заразените с COVID-19 надхвърлиха 4000 за ден. Властите преструктурират болниците и разкриват нови легла. Да започнем да създаваме специфични структури в лечебни заведения и цели лечебни заведения за грижа за пациентите с COVID. Парламентът не събра кворум, управляващите обвиниха опозицията в бойкот. Те сега тържествуват горе в техните стаи. Ето това се казва пир по време на чума. След оспорваната битка, кой взе преднина на изборите в Съединените щати, Доналд Тръмп или Джо Байден? Нов антирекорд – 4041 души с COVID-19 за денонощие. Над 36% от изследваните са дали положителна проба. Черен рекорд има и при смъртните случаи, те са 63. На този фон Министерството на здравеопазването задейства екшън план за реализация в болниците. Чрез нова заповед на здравния министър ще се разкриват по 200 легла за пациенти с COVID-19 в големите болници в цялата страна. Всичко по темата обобщава сега Живка Захирова. Добър вечер! Добър вечер! На фона на растящата заболеваемост от COVID-19 в страната, правителството и в частност Министерство на здравеопазването стартира екшън план за действие в условията на пандемия. Накратко казано, предстои реорганизация в здравния сектор в страната, като големите общински болници вече трябва да разкриват по 200 легла за прием на пациенти с коронавирусна инфекция. Очаква се и тези стъпки на въпросния план за действие в условията на пандемия да бъдат разписани и под формата на министерска заповед. Въпреки високия брой на заболели, премиерът Бойко Борисов увери, че до ново затваряне на държавата няма да се стигне. В началото затваряхме държавата, защото не знаехме какво е. Да, даде ефект. Сега знаеме какво е. Сега знам, че самодисциплината, грижата за другия човек, за себе си, само това ни спасява. Борисов увери и че няма да остане болен човек без достъп до медицинска помощ. Още днес започва преструктурирането на отделения, като големите областни болници ще разкриват по 200 легла за пациенти с коронавирус. Това стана ясно по време на онлайн правителствено заседание. Ще пуснем днес заповед за нова реорганизация с подготовката за създаването на болници, които да са специализирани само за лечение на COVID, а големите болници ще бъдат разкрити по 200 легла. Проблема в това отношение го има и да се действа максимално бързо. Активни действия са вече предприети от страна на болниците, които още преди излизането на новата заповед са започнали реорганизацията си. По думите на здравния министър, такава вече тече в няколко столични лечебни заведения. Това е така наречената четвърта стъпка, за която ние не сме говорили до момента и тя не съществуваше в заповедите, които сме издали до момента, като бяха разпределени на три стъпки. Тази заболяемост, която виждаме в момента, имахме готовност, когато тя достигне 4000 души, да започнем да създаваме специфични структури в лечебни заведения. Вече се работи по специален софтуер, с който чрез лаптопи в линейките ще може да се регистрира къде има свободни легла за пациенти в болниците. Ще инсталираме наши радиостанции. Радиостанция ще има и в COVID-центъра, т.е. там става... Няма нужда от това вкарване чрез мейл или чрез по друг начин да се получават въпросните свободни легла, а директно питане. От Министерството на здравеопазването обявиха още, че от РЗИ всяка сутрин ще подават информация дали има случаи на отказан спешен прием. А по-рано днес 20 нови линейки бяха разпределени за нуждите на спешните центрове в София, Пловдив и Варна. Автомобилите идват по оперативна програма за развитие на спешната помощ в страната. Вижте подробности.
До момента по тази програма са доставени общо 220 линейки. Очакват се още 40. 20, които виждате тук, които ще бъдат разпределени на местата, където имаме най-голяма нужда от такъв тип автомобили. Най-голяма се оказва нуждата от линейки в София. Случаите на заразени растат ежедневно. Затова 17 от новите автомобили ще останат в София. Тези 17 линейки, реално на тях ще работят 34 шофьора и 34 парамедика. Ще работят през ден, само дневни смени. Две от линейките отпътуваха за Пловдив и една за Варна. По-рано днес директорът на спешна помощ в София увери, че към момента работата на звеното е обезпечено. Живка Захирова, благодарим ти за подробната информация. Въвеждат бърз скрининг с тестове за прием в общинските болници в София. Предложението е на столичния кмет Йорданка Фандъкова. Целта е да се предотврати заразяването на пациенти и медицински персонал. Четирите общински многопрофилни болници и двете акушеро-гинекологични разполагат с възможността да диагностицират позитивните на входа на лечебните заведения. Заместник-председателят на парламента Валери Симеонов внесе сигнал до главния прокурор, до вътрешния и до здравния министър за скандалния купон в Пловдивския нощен клуб. В него се посочва, че на рождения ден на общински съветник от града по тепетата демонстративно са нарушавани заповедите на здравния министър. Присъстващите не са носили маски и не са спазвали изискванията за физическа дистанция. Въпреки оплакванията на жителите от силната музика, след полунощ полицаите не са се намесили да спрат веселбата. В документа Валери Симеонов твърди още, че униформените служители са се оправдали, че на празненството присъствали шефът на напоителни системи и заместник кметът на Пловдив. От общината обаче заместник на градоначалника да е присъствал на тържеството отказват. Симеонов настоява прокуратурата да разследва действията на длъжностните лица след сигналите на гражданите до телефон 112. Вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева се самоизолира, след като заместник министър Петко Дойков е с COVID-19. Той е установен с бърз тест, като се очаква резултат и от PCR. Захариева няма оплаквания и е в добро общо състояние, като продължава да изпълнява служебните си задължения. Бързият и тест за вируса е отрицателен, очаква се и нейният PCR. Просветното министерство не планира масово преминаване към онлайн обучение на училищата в страната. Обмисля се обаче вариант да се разреши на местните власти и щабовете по области да затварят учебните заведения по тяхна преценка. Педагогическия персонал в образователните институции ще преценява дали да се затваря конкретно училище в зависимост от заболеваемостта в района. Училищата да могат да преценят локално решение да се вземе, за това временно да превключат в обучение от разстояние в електронна среда. Не говорим за затваряне на училища. Според Михайлова, най-малките ученици трябва да учат присъствено в класната стая. Началният етап трябва да премине само в крайен случай. Първи и втори клас, това са класовете на ограмотяване. 47% от учителите обаче не са съгласни. Това сочат резултатите от анкета, проведена сред 6100 педагози. Според нея над 70% от преподавателите у нас подкрепят дистанционната форма на обучение. Ние, учителите, не смятаме, че дистанционната форма в начален етап е ефективна. Ни най-малко и нито един учител не си е помислил това, но в момента ние сме отвъд това усещане за качество на образованието. В момента ние сме в една аварийна ситуация. Някои учители те просто се страхуват. Някои от тях много се страхуват и просто са готови да ни започнат работа от страх и от това да се предпазят. Над 200 молби на родители за преминаване към онлайн обучение има в Търговище. Към днешна дата във второ средно училище професор Никола Маринов 17 ученици се обучават от разстояние в електронна среда. Това се случи след като постъпиха заявления от страна на техните родители по тяхно желание децата им да се обучават по този начин. Като родител Калина е на друго мнение. Тя лично се е сблъсквала с COVID-19 и въпреки това предпочита да пусне детето си на училище. Моето мнение за е, че голяма част от семействата ще им е трудно да се справят с набавянето на техника за онлайн обучение, ако има две или повече деца
Също смятам, когато и двамата родители работят, ще е трудно да отсъстват от работа, пък все пак някой трябва да гледа децата. Към днешна дата 623 са установените ученици с коронавирус. Карантинирани са близо 13 000 учащи и 117 паралелки. 859 са учителите с доказан COVID-19. От утре стартира работа онлайн системата за координация между спешна помощ и болниците в област Пловдив. Чрез нея се цели да бъде улеснен приемът на пациенти с коронавирус. Днес са направени демонстрации и обучения във всички болници, които приемат пациенти с COVID-19. Към този момент в Пловдив има достатъчно разкрити легла за пациенти с доказана коронавирусна инфекция, увери областния управител Дани Каназирева. В помощ на болниците и медиците от 5 ноември стартира онлайн система, която ще координира работата между лечебните заведения и спешна помощ. Много ефективна и много полезна в настоящата ситуация, но само при едно условие. Ако имаме отговорно, сериозно отношение от страна на болниците и се въвеждат правилно и своевременно всички данни. Така спешна помощ ще има яснота за наличните легла за лечение, което ще помогне да се избегнат закъсненията при приема на пациенти. Това ще ни даде възможност, ако имаме забавяне за хоспитализация през нощта, от тази програма всички данни ще се записват в областна управа и реално ще можем да извършваме проверка при наличието на легла, защо, например, не е хоспитализиран пациентът. Директори на пловдивски болници успокоиха, че на този етап успяват да се справят с заразата, но отправиха апел към хората да спазват мерките. Но все пак трябва да вземат мерки, не бива да се игнорира и с лека ръка да се подценява. Преди дни медикът сам влезе като доброволец в COVID-отделението на болницата заради недостига на специалисти. Той вече е преборил заразата. За щастие прекарах лека форма, дори в самото начало не предполагах, че е COVID. Установих на базата на направени антитела. Имах съмнение, че е COVID. Пуснах антитела, но вече излезнах ИГЖ, които се доказват за прекарано заболяване, а не активно. В момента Пловдив и областта разполагат 605 легла, от които 400 са заети. Областният управител Дани Каназирова обясни, че е важно да спре хоспитализацията на леките случаи, както и да се пресече по-дългия престой от над 25 дни в болниците. Хотели стават полеви болници. Новата идея е на Министерството на туризма като мярка в борбата срещу COVID-19. До края на седмицата от бранша трябва да предложат бази, които да бъдат обособени като места за настаняване на пациенти с леки симптоми. Някои собственици са съгласни да предоставят базите си във вече затворените летни курорти. Като този хотел в Слънчев бряг, който разполага с 300 легла и може да наеме 50 души персонал, готвачки, камериерки, сервитьори, които да обслужват болните. Това ще спаси известен брой обслужващ персонал от изпращането им в бюрата по труда. В тази база могат да се обособят етажи за възстановяване, за лечение на полицаи и лекари, за настаняване на цели семейства под карантина. Това обаче изправя целият персонал в сблъсък с вируса. Една база, която не работи, амортизира се много по-бързо от работещата. Държавата, като решила, че ще определи даден хотел за карантина, трябва да плати авансово, предварително. Моята идея, на база миналогодишните резултати, трябва да обезпечи хотела. Идеята е финансирането за подобни бази да бъде договарено между Здравното министерство и конкретния хотелиер. В бранша обаче отчитат и негативната страна от подобна практика – негативната реклама. Може би се отрази на търсенето на отделните чуждестранни пазари за следващи периоди. Както зимен 2021-2022, така и по отношение на летен туризъм 2021 година. В Бургас региона нужда от полеви болници към този момент няма, въпреки че свободните легла в морската област са едва 11. Остава обаче въпросът дали ако се наложи, ще се намерят медицински лица, които да обслужват допълнителните бази с пациенти. Остър недостиг на постелъчен инвентар за COVID-отделението изпитва Общинската болница в Горна Оряховица.
За последните 10 дни болните от коронавирус и респираторни инфекции се увеличават главоломно и нуждата от завивки и чершафи е осезаема. Вече постъпиха и първите дарения. 17 са пациентите, които се лекуват към момента в Горно-Оряховската болница с коронавирус. За други 18 болни, които са със съмнение, се изчакват резултатите от PCR-тестовете. Капацитетът на COVID-отделението е от 25 легла. Специализантът по ендокринология доктор Стела Билчева повече от половин година лекува болните. В последните една, може би до две седмици, значително се увеличи потока на пациенти към нашата болница. Изключително много са тези с остри вирусни заболявания в момента и се налага да отдиференцираме дали се касае за инфекция с COVID-19 или за сезонен грип или за някакъв друг респираторен вирус. Заради това имаме изключително много хоспитализирани и това доведе до недостиг на постелъчните материали. Постелъчният инвентар се обработва по специална технология и вече не достига. Събирахме от цялото болница от всички отделения постелъчен инвентар, за да можем да ги снабдим специално това COVID-отделение, което сме създали и инфекции съответно. Инфекциозно отделение, работим с COVID болни пациенти и се нуждаем от повече бельо, защото дезинфекцията и грижата за болните при доказан COVID изисква пълно пране, сменене на бельо, възглавници, шалтета, чаршафи. От вчера започнаха да постъпват и първите дарения в болницата. Първото дарение, което получихме вчера от 25 комплекта постелъчен инвентар беше от кмета инженер Добрев Горна Оряховица. Днес ни доставиха още 16 комплекта. Нови комплекти са доставени в обновената зала в интензивно отделение, която също ще поеме пациенти с коронавирусна инфекция. Това са новините на канал 3. До края остава да видите. ВМРО няма да подкрепи започването на преговори между Скопие и Европейския съюз. Глоби между 20 и 200 лева грозят неправилно паркиралите в София. Вече санкционират и в отсъствието на водача, и при включени аварийни светлини. Изключително спорвана надпревара на изборите за президент в Съединените щати. Вече часове наред ситуацията буквално е инфарктна, тъй като двамата кандидати, Доналд Тръмп и Джо Байден, са с почти изравнени резултати. Окончателният победител зависи от гласовете в щатите Аризона, Джорджия, Пенсилвания, Мичиган и Уисконсин, а те все още се броят. Към момента Байден разполага с 224 електорални гласове, а Доналд Тръмп с 213. По последни данни, демократите ще запазят контрола си в долната камера на Конгреса, а републиканците в Сената. 67% от американците упражниха правото си на глас, което е рекорд за последните 120 години. Въпреки че милиони бюлетини в така наречените колебаещи се щати все още се броят, кандидатът за втори мандат Доналд Тръмп вече обяви категорично, че печели изборите. Явно все пак не истински убеден в сметките си, обаче републиканецът заяви, че иска броенето да спре незабавно, за което екипът му щял да се обърне към Върховния съд на страната. Без да представи конкретни доказателства, Тръмп обвини демократите в опит да, цитирам, откраднат изборите. Изявлението първоначално той направи с пост в Twitter, който впоследствие беше скрит от социалната мрежа. А по-късно, в присъствието на 250 гости в Белия дом, събрали се на парти в изборната нощ, Тръмп даде и първото си изявление пред медии. Това е измама срещу американските граждани. Това е унижение за нашата страна. Подготвихме се да спечелим изборите. И честно да ви кажа, ние ги спечелихме. Така че сега нашата цел е да защитим интегритета в името на доброто на нацията. Това е исторически момент. Беше извършена огромна измама с нашата нация. Искаме правосъдието да си каже думата. Така че ще се обърнем директно към Върховния съд. Искаме броенето на бюлетините да бъде прекратено незабавно. Всичко това е много тъжно. Значително по-умерен в изказванията си демократът Джо Байден от своя страна заяви, че развръзката от вота се очаква най-рано в сряда сутринта местно време, а може би дори на следващия ден. От щата Делауер, където той прекара изборната нощ, Байден не се обяви за победител, но изрази увереност, че шансовете пред съперника му са изключително добри.
Чувстваме се уверени там, където се намираме в момента. Тук съм, за да ви кажа, че вярвам, че сме на път да спечелим тези избори. Трябва да бъдем търпеливи, докато бъде преброен и последния глас. Към момента Байдън води във важните за спечелването на вота Аризона и Уисконсин. В другите три, така наречени колебаещи се, Джорджия, Пенсилвания и Мичиган обаче, резултатите все още са крайно неясни. Но едно е сигурно, тези избори са на път да поставят рекорд както по разходи, с изхарчени 14 милиарда долара, така и по избирателна активност. Според анализатори, броенето на бюлетини в някои щати може да отнеме дни. В изборната нощ в столицата Вашингтон няколко стотин души излязоха на протест срещу настоящия държавен глава Доналд Тръмп, а в Нью-Йорк емблематични сгради бяха осветени в червено и синьо, традиционните цветове по време на президентските избори в Съединените щати. Четирима души са ранени при нападения с нож от неизвестни нападатели близо до Белия дом във Вашингтон. Пострадалите, трима мъже и жена, са откарани в болница, но нараняванията им не са животозастрашаващи. Инцидентът е станал около 2 часа и 30 минути през нощта местно време. Полицията издирва трима заподозрени, за които се смята, че са част от крайно дясна група, която подкрепя действащия президент Доналд Тръмп. Властите все още не знаят обаче дали атаката е свързана с изборите. Съобщава се и за трима души, които са били арестувани край Белия дом. Единият от тях се опитал да прескочи полицейските заграждения. В очакване на окончателните резултати, президентът Тръмп стана обект на остри подигравки в социалните мрежи заради нелепа правописна грешка. Преди да бъде коригиран негов пост в Туитър от последните часове, беше споделен над 60 000 пъти. Вижте защо. В бързината да отговори на опонента си Джо Байдън или от вълнение минути след първите резултати от вота зад океана, президентът Тръмп затвори полюсите или поляците вместо избирателните секции. Използвайки обичайната си трибуна в Туитър, Тръмп написа: «Опитват се да откраднат изборите. Бюлетини не могат да бъдат подавани, след като полюсите бъдат затворени». Небрежната размяна на една буква обаче веднага обърка по-наблюдателните, които не разбраха какво има предвид президента. В единия случай това означаваше, че полюсите са затворени, а в другия, че става въпрос за поляците, тъй като двете думи се изписват еднакво. Първите подигравки не закъсняха, а вълната от забавни коментари поведе един от най-популярните американски водещи – Джими Кимъл, който прозря полска намеса в американските избори. Господин Тръмп, съвсем случайно изтрихте този пост за поляците, нали? А професор от университета в Джорджтаун допълни: президентът Тръмп повдига обвинение в чужда намеса, споменавайки поляците. Полша затворена ли? Ако е така, това какво общо има с американските избори? За броени минути стотици цветущи коментари разведриха профила на американския президент в иначе напрегнатия момент. И въпреки че грешката беше моментално отстранена, постът вече попадна в профилите на над 60 000 потребители по целия свят. Сега към политиката. И у нас липса на кворум провали заседанието на парламента. След двете неуспешни регистрации, председателят Цвета Караянчева обяви, че законодателният орган няма да работи днес, а депутатите от мнозинството и опозицията си размениха взаимни обвинения за проваления пленарен ден. Днес на два пъти парламентът направи опита да започне работа. Но в полупразната зала регистрираните народни представители бяха едва 119, при необходим минимум от 121. Депутатите на ГЕРБ и Обединени патриоти обвиниха БСП за проваление на работен ден. Ние разчитахме на повече отговорност и солидарност, защото именно това означава политическо поведение с дългосрочна визия. Не знам дали знаете, че има трима депутати от групата на Обединени патриоти, които са с положителен коронавирус. Имаме още един депутат, който е под карантина. Същото се случва и с колегите в ГЕРБ, също се случва и с колегите от ВОЛЯ. Те сега тържествуват горе в техните стаи. Ето това се казва пир по време на чума. Надявам се днес да е последния случай, в който БСП и ДПС демонстрират такава безотговорност. Опозицията в лицето на БСП беше категорична, че отговорността за осигуряването на кворум за парламентарните заседания е на мнозинството. Това, което се случи днес, е още едно доказателство за неспособността на това мнозинство, на управляващите партии, да гарантират
нормалната работа на парламента и да гарантират адекватно управление на страната. А от групата на независимите депутати, които наскоро се отцепиха от БСП и също системно не се регистрираха, днес заявиха, че ще преосмислят подхода си. Ние като група ще обсъдим създалата се ситуация с неработещо Народно събрание и утре ще ви уведомим за нашето решение. От ДПС, които също не се регистрират сутрин и влизат в заседание едва след като мнозинството е осигурило кворума, не коментираха проваления пленарен ден. А Цвета Караянчева нямаше друг избор, освен да насрочи следващото редовно пленарно заседание за четвъртък в 9 часа. ВМРО няма да подкрепи започването на преговори с Северна Македония за Европейския съюз, ако е застрашен националния интерес. Това заявиха от партията на брифинг в парламента и настояха за анекс към договора за приятелство между София и Скопие, с който да се поемат конкретни ангажименти. Ден, след като България официално предупреди, че може да блокира Скопие по пътя към Европейския съюз заради неизпълнение на двустранния договор, от партията на Красимир Каракачанов подкрепиха позицията. ВМРО призова да се работи за падане на Балканската стена, но цената да не е в компромиси от страна на България. Крайно време е да се разбере, че в историята си отиде Титова Югославия, а с нея и Титова Македония. Младите поколения от двете страни на Беласица говорят на един език, мечтаят заедно и виждат своето общо бъдеще в Европа. Вчера и председателят на ВМРО, вице-премиерът Красимир Каракачанов, публикува остра позиция, в която заяви, че заради системното погазване на двустранния договор, доверието на София към Скопие е изгубено. От партията му допълват, че това може да се промени само чрез допълнителен анекс с конкретни ангажименти. Единствената гаранция за изпълнение на договора за приятелство е поемането на конкретни, правно обвързващи ангажименти от страна на Скопие под формата на подписване на анекс към договора, въз основа на рамковата позиция на Българското народно събрание от октомври 2019 година. Противен случай, България не може да започне преговори за присъединяването на Република Северна Македония в общото семейство на Европейския съюз, защото това противоречи на националните ни интереси. Северна Македония разполага с по-малко от седмица, за да засвидетелства изпълнение на двустранните ангажименти. На 10 ноември Европейския съюз трябва официално да се произнесе дали ще започне преговорния период с Скопие. В телефонен разговор президентите Румен Радев и Стево Пендаровски коментираха условията за започване на преговори на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Държавните глави обсъдиха и перспективите за осъществяване на посещение на президента Пендаровски в България при подходяща възможност. Президентът освободи секретаря си по външна политика Николай Милков. Причината е, че дипломатът преминава на друго външно-политическо назначение. А правителството прие план за действие при Брекзит, в това число и без сделка между Лондон и Брюксел. Темата беше водеща по време на онлайн заседанието, водено от премиера Бойко Борисов. По време на него той отбеляза, че това развитие е много вероятно и затова трябва бързо да се направят промени в нормативната уредба. Това е изключително важна точка. Изключително важна точка, защото България прие план при Брексит с или без сделка. Много вероятно да е без сделка и затова трябва много бързо да се направят законодателни дейности, адаптация на нормативните уредби, координационни мерки, информационни дейности, сключването на двустранни и многостранни споразумения в различни сфери, в случая се да предвижда общ подход за действие в тях при оттеглянето на Великобрание без сделка. Като част от мерките, които се предвиждат да се включат двустранни споразумения относно въздушен транспорт, автомобилни превози, пътници и товари, както и за обемна информация по отношение на ДДС и събиране на публични взимания. Изключително важно. Дано на края се разбереме, но за сега вървиме към план без разбирателство.
Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България се обяви категорично против искането на Българска работодателска асоциация иновативни технологии да стане национално представителна работодателска организация. От КРИБ подчертаха, че Брайт няма съдебна регистрация и не може да бъде работодателска организация. Антикорупционната комисия внася искове за отнемане на незаконно придобито имущество за близо 2,6 милиона лева. Става въпрос за 18 недвижими имота и за 16 моторни превозни средства. Три от исковите молби са насочени към окръжния съд в Пловдив. Александър Арабаджиев, който е обвинен в участие в организирана престъпна група за производство и разпространение на цигари без бандерол, ще се раздели с един недвижим имот и два автомобила на обща стойност близо половин милион лева. Вторият иск е срещу обвиняемия в незаконни банкови сделки Ангел Ангелов за малко над 430 хиляди лева. А третият срещу осъдения Ангел Кавръков, който според комисията притежава незаконно 6 недвижими имота и две моторни превозни средства на обща стойност близо 137 хиляди лева. Други три иска ще бъдат подадени към окръжните съдилища в Бургас, Хасково и Силистра. Глоби за неправилно паркиралите в София, дори и без присъствието на водачи и припуснати аварийни светлини. Новият режим на санкциониране вече е в сила, а на изрядните шофьори ще трябва да платят глоба между 20 и 200 лева. От днес в София вече санкционират и с неприсъствен фиш. Символичният старт на новия контрол срещу неправилното паркиране започна на булевард Черни връх. И вече нарушението. Съответно, от тази бележка сега къде отива? Отива на стъклото на водача, на предното стъкло и вече е в сила. Така, пуснатите аварийни светлини в отсъствието на водача вече няма да го спасяват от глоба. С неприсъствения фиш в рамките на до минута, който и да е недобросъвестен водач, ще може да бъде санкциониран. Глобите си регламентирани, тротуара е 50 лева, инвалидно място е 200 лева, неправилно паркиране на маркировка 20 лева, пътен знак 20 лева. За да упражняват контрол, 10 служители на Центъра за градска мобилност са снабдени с таблет, чиято система е свързана с тази на МВР. Срокът за плащане на глобата е 7 дни. Тя се издава на името на собственика на автомобила и не може да се прехвърли на друг, дори той да е реалният извършител на нарушението. Наложените санкции не могат да се обжалват. Продължава разследването на терористичното нападение в Австрия. Полицията в Словакия разкри, че за подозрени за стореното са се опитали да купят муниции в страната през лятото, като за това Братислава незабавно уведомила Виена. Междувременно от Северна Македония проговори дядото на основния заподозрян за атентата. В понеделник вечерта тежко въоръжен мъж откри стрелба по пешеходци в центъра на Виена. Четирима души загинаха, над 20 бяха ранени. 7 от тях все още са в тежко състояние. Повечето пострадали са местни жители, няколко са от Словакия, Германия и Люксембург. 9 минути след атаката нападателят беше ликвидиран от полицията. Стана ясно, че той е на 20 години, с двойно австрийско и северно-македонско гражданство, идентифициран като Куитим Файзулаи. През декември бил пуснат от австрийски затвор предсрочно, където излежавал присъда за опит да се присъедини към джихадисти в Сирия. Днес полицията в Словакия разкри, че през лятото терористът заминал за Братислава, където се опитал да се снабди с муниции за Калашников, но му било отказано, тъй като нямал разрешително за притежание на оръжие. Властите веднага уведомили колегите си в Австрия, откъдето за сега коментар по темата няма. Междувременно мъж, който твърди, че е дядо на терориста, разбра от медиите за случилото се с Файзулаи. От северно-македонското село Челопек той разказа, че внукът му се прибирал там всяка година. Държал да отсяда в апартамент отделно от родителите си. Идваше тук всяка година със семейството си, посещаваше дома на родителите си, но държеше да отсяда в собственото си жилище. Никой не знаеше какво прави там. Преди 2 години беше задържан. Беше в затвора 18 месеца. След това отиде в Турция, където също го арестуваха и прекара 4 месеца в затвор. После го преместиха в Австрия. Никой от село Челопек, близо до град Тетово, не познавал 20-годишния атентатор, но от семейството му имат добри впечатления. Знам само добри неща за родителите и семейството му. Той е роден в Австрия и живееше там. Не знам нито къде е учил, нито нищо.
Работя в джамия. Аз лично не познавам момчето, но знам семейството му. Тук всички говорят хубаво за тях. Чак днес разбрахме какво се е случило и че е имал връзки с джихадисти. Все още не е ясно дали Файзулаи е действал сам. До момента обаче са арестувани общо 16 души, двама от които в Швейцария. Ислямска държава пое отговорност за атентата, а Австрия е в тридневен траур. Депутатите във Великобритания гласуват въвеждането на втора карантина в Англия. Тя трябва да влезе в сила от утре до 2 декември. В Италия влиза в сила полицейски час. Мерките затягат и в Португалия и дори в либералната в това отношение Швеция. От утре до 2 декември в цяла Англия напълно затварят кафенета, пъбове и ресторанти. Ще могат да се правят единствено доставки по домовете. Хората са призовани да работят от вкъщи и могат да ги напускат само за пазаруване, ходене при лекар или тренировка на открито. Училищата и университетите ще останат отворени, дейността си ще продължат и парламентът и съдилищата, както и всички, които нямат възможност да работят от вкъщи. Премиерът Борис Джонсън успокои бизнеса, че мярката няма да бъде удължавана след 2 декември. Редица рестрикции са в сила и в Северна Ирландия, Уелс и Шотландия, като там регионалните правителства решават дали и какви мерки да налагат. От утре в цяла Италия влиза в сила полицейски час. Той ще започва в 22 часа и ще приключва в 5 сутринта. Поне до 3 декември в сила влизат още рестрикции. Очаква се музеите, кината, театрите, фитнесите и ресторантите да затварят най-късно в 18 часа, а през уикендите изцяло няма да работят търговските центрове. Рестрикциите ще са по-сурови в най-засегнатите от COVID-кризата райони на страната, като там напълно ще затворят заведенията и повечето магазини. Във вторник първата и тежко засегната от пандемията страна в Европа, Италия, обяви нов притеснителен рекорд от починали – 353 за денонощие, което е най-големият брой от 6 май до сега. Новозаболелите от коронавирус пък се увеличиха с над 28200 до общо 760 000 души. От днес Португалия е в частична карантина. Гражданите са призовани да си стоят по домовете и да не излизат, освен за работа, училище или пазаруване. На компаниите се препоръчва да преминат в дистанционен режим на работа. За разлика от пролетта, този път училищата в страната няма да бъдат затварени. Работата си ще продължат търговските обекти и ресторантите, които обаче ще бъдат с намалено работно време. Мерките обхващат 121 от общо 308 общини, включително регионите на Лисабон и Порто. В засегнатите райони живеят около 70% от над 10-милионното население на страната. Швеция ограничи броя на хората, които могат да се събират на една маса в заведение до 8 души. В три района на страната властите препоръчват на хората да избягват градския транспорт и обикалянето по магазини, освен при абсолютна нужда. Така към момента около 70% от 10-милионното население на Швеция живее с нови съвети за ограничаване на заразата. Но за разлика от други държави, препоръките там нямат задължителен характер. Швеция е единствената страна в Европейския съюз, която не въведе национална карантина по време на първата вълна от коронавирус. През последните седмици броят на новозаразените се покачва. Общият им брой вече е 134 000, а починалите приближават 6 000 души. Това бяха най-важните новини днес. Разделяме се за кратко, след което следват минути за спорта.